Айде в банята! В банята! В банята! Айде! Събличай ми! Айде! Давай! Сега ще ходим в играчките. Ги? Къде? Айде! В банята! Сега събличай ми. Тук копчета има ли, мамче? Няма, май. Опа! Дланичката. В банята! Ти видя фотоапарата сега и не се кепиш. В банята! Влизаме! Чули бе? Хайде. Чакай. Чакай сега. Я да видим тук. Ау. Тук е приказка. Чакай малко сега. В банята! Кой си така, бе? Кой си такова, бе? Кой сега ще прави чипи-чипи, бе, мамо? Кой ще прави чипи-чипи? Искаш ли да правиш чипи-чипи? Искаш ли? Мали, голо беби. Какво ще правиш ти, мамайко? Ау, той беби, хубавото бе. Чипи. Чипи као ще има сега. В банята. Обаче, чакай малко тук да поправим работата, че леко има инфекция. Момент. Взимаме ви, принцеси. Тя иначе пък гледа фотоапарата. Айде, таче. Айде сега. Айде. Опа, чекер. В началото малко трудно, но после гледай какво става сега. Оха. Айде малко главичката сега. Така. Ти почваш както винаги да лапаш. Да идеш. Да ни ритни само фотоапарата. Побачи, мамайко. Я да видим сега кой ще фрътнем. Оп. Кой се чипа, бе? Айде, мамо, спирай.